Въпрос номер 7. Вярно ли е, че поп-фолк певицата Емануела е била бременна от теб и е направила аборт? Вашият отговор е истина. От сегашния етап на живота си съжаляваш ли, че си е накарал да направи аборт? Може би съжалявам малко, защото нямаше да чуя много неща, които чух през това време. Просто с нея си. Така е. Щеше да смениш съпругата си, Малина, с Емануел? Ми, не знам как щеха да се развият нещата. Говориме само за това решение. Не говориме за връзката и за тези неща. Спомняш ли си, че по време на теста с полиграфа имаше следния въпрос? Ако можеш да върнеш времето назад, би ли накарал отново Емануела да направи аборт? Помниш ли, че имаше такъв? Имаше такъв въпрос. Да. А помниш ли ти какво отговори? По принцип помна какво отговори, да. Какво беше? Отговора беше не. Че не би я накарал? По принцип да. Малина, знаеш ли за всичко това? Разбрах, че докъде си знаела за връзката, знаеш ли конкретно за тази случка, за аборта? Ами аз научих от самата Емануела, тя ми изпрати един SMS, в който ми написа, че ето, аз в момента съм била печелила, той бил избрал мен, сега трябва да бъда много доволна, защото той бил накарал да направи аборт и така нататък. Аз лично не съм много сигурна в това нещо, че тя е била бременна от моя съпруг. Тук има една много важна подробност, извинявам се, че ми прекъсвам. По времето, по което Емануела ми каза, че е бременна, някъде след около една седмица моята съпруга, без да е наясно с тези неща, ми каза също, че е бременна. Това е много важно. Така. При което в момента, в който тя ми каза, че е бременна, в този момент просто Емануела нямаше никакъв шанс повече просто да се съревновава с нея. Защото просто вътрешното ми аз и цялото ми съзнание ми каза, че трябва да си избера жена си пред нея. Малина, ти роди ли това дете? Не. Не? Няма смисъл. Защо? Защото няма смисъл. Ти тогава нищо не си знаеш. Защото няма смисъл. Няма значение. Не може си татко на три жени с пет деца и така нататък. Смяташ ли сега, като се върнеш назад във времето, че си направила аборта заради това, че и Емануела е била бременна? Абсолютно. Значи аз съм преглъщала негови изневяри страшно много. До такава степен, до която една по-слаба емоционална жена така не би го понесла. Но аз понесла малко по-силен характер. И така доста неща съм преглъщала с годините. Ти изневеряваш ли му? Не му изневерявам.